Hoje qual que você não adianta nesse tipo de canal, né? Здравейте и добре дошли на каналът ми. Аз съм Даяна, а тук си говорим за грим, козметика, мода и всякакви други такива неща. Така че ако нещо от това ви интересува, не забравяйте да се абонирате за каналът ми. Освен това, ме посебайте в Instagram, където показвам неща, които не достигат до този канал. Получих някакви неща в последно време и реших, че просто искам да споделя с вас. Първо, започвам с една изненада. Не да сигурно казвам, но то писаха ми, за да им дам адреса си, така че не е голяма изненада. Но пристигна тази кошница от Aperol Spritz България. Вътре в тази кошница, имаше козирка на Aperol, вече ми имала козирка от супер много време. И малко се вълнувам в интересница, защото е готина. Аз съм с оранжева коса, Aperol оранжев, meant to be. Следва шапка, очила, които между другото дори не ми стоят зле. Кълъпче за очила. Разбира се, имаме чаша на Aperol. Следва един малък сукулент, който вече веднага всъщност сложих в тази малка кашпичка. Да. Това е всъщност първото ми цвете за новия апартамент, който не ме села в Инстаграм. С приятелите ми скупихме апартамент и в момента го ремонтираме и нямам търпение да ви покажа всичко, което съм снимала. Всичко, което се случва, ще направя и клип за... самата покупка. Просто трябва да седна да го запиша. И последното нещо, което дойде в тази кошница, бяха Aperol и Prosecco. Разбира се, за Aperol Spritz. И тази кошница, която вече ви показах, която за момента не ми е особено потребна, но както казах, с приятелят ми се взехме апартамент и мисля, че там ще ми е, много полезно, особено лято, защото има милички на нея. The Body Shop имаха 25% намаление преди няколко уикенда. И реших да си поръчам две неща, които отдавна искам да ползвам. Първото е почистващото олио с лайка. Серията с лайка... помислих, че телефона ми звъни. Серията с лайка е всъщност една от малкото на марката, които не са... които са подходящи за чувствителна кожа, доколкото знам. Моята кожа не е особено чувствителна. Не е най-нечувствителната, но не е от най-чувствителните кожи, така че мога да се позволя да ползвам, примерно, неща с добавени аромати. Това не ми е, не е проблем за моята кожа. Чак толкова. Това не е чак такъв проблем за моята кожа. Както и да е. Реших, че искам да пробвам течно олио. До сега съм ползвала само маслата на Lush, които много харесвам, особено Sleepy Face, мирише много яко и почиства всичко. Исках да пробвам течна версия. Пробвам я. Не е лоша, по-удобна е. На мен поне ми е по-удобна такава форма на масло, а не твърда. Това е. Почиства добре, маха дори и водостойчивата спирала, използвам го. Дори да съм носила само слънцезащита през деня, да не съм си слагала никакъв грим, защото слънцезащитата има нужда от малко внимание да се премахне. Така. Другото на The Body Shop е този лосион за тяло, за суха към много суха кожа. Той е с маслина и всъщност моя приятелка ми го препоръчва от месеци. Това, което ме притесняваше, е, че ще мирише на зехтин. Защото много, много, много неща с маслина миришат на зехтин. Но не. Мирише точно на... на сувенирните сапуни, които хората купуват от Гърция. Точно това мирише. Аромата не остава чак толкова дълго на тялото. Докато се мажете, да, може би малко известно време след това, но... във хода на деня не стои, което за мен е идеално. Аз не харесвам лосиони, чието аромат остава прекалено дълго. Като форма попива много бързо, подхранва кожата много жестоко, без да я утежнява, без да я остава мазно, без да, без да е неприятен. За мен е win, абсолютен win. Ако направят същата формула с друг аромат, би било идеално. Следващото нещо,
ще покажа един PR, който получих от Nature of a Giva. Най-вероятно всички знаем марката от продуктите с роза, които правят, с розова вода. Това, което ми изпратиха, беше, т.е. ето това. Това е новата им серия с истински сокове, истински плодови сокове. Тук имам да пробвам един шампуан, т.е. шампуан. Т.е. шампуан, маска за коса, душ гел и ексфолиант за тяло. За момент съм пробвала маската за коса и ексфолианта за тяло, като маската съм я ползвала само веднъж. Не е лоша. Според мен не е нещо вау. Но пак казвам, ползвала съм я само веднъж, така че не мога да дам съвсем обективно мнение. Когато я ползвам малко повече, ще пиша или в Инстаграм, или в блога за нея. Ексфолианта за тяло е с захар. Абсолютно с захар. Мисъл, усещате си. Виждате захарта вътре в него. Мирише на тъмен шоколад. И е много приятен. Отново ароматът не се запазва през деня, което пак казвам, на мен ми харесва. Но и нормално за ексфолиант по принцип. Ексфолира добре захарен ексфолиант, ако сте използвали. Да. Ползвам го редовно вече. В смисъл, той съм го ползвал повече време. Така. Като аромати, между другото, са много готини. Ако имате възможност, ги пробвайте, защото наистина миришат на това, което трябва. Дори бяхме пуснали поръчка от Yes Style и трите неща, които аз си взех, пристигнаха. Възползвах се да си поръчам слънцезащитата на Миша, Essence, слънцезащитата. Всички я знаем най-вероятно. Абсолютно всички сме чели за нея, че е яка. И абсолютно винаги тя никога не е налична в българските магазини, което ме ядосва. Просто това е много по-скъпо, отколкото би трябвало. Ако влезете в Yes Style, ще видите реалните цени на нещата. Предполагам, че това, че предполагам, че самото внасяне и лицензии и така нататък, те оскъпяват доста. Но все пак, както и да е, никога не е налично в Douglas. В интерес на истината дойде по-бързо от Yes Style, като при нас мина през Великобритания, отколкото отколкото я заредиха в Douglas. От нея месец и половина, т.е. Douglas се стоява месец и половина. Не е заредена. Което ме дразни. Но не съм фен на магазините, така иначе. Ползвала съм я няколко пъти. Харесвам, че попива страшно бързо. Не съм имала проблем с изгаряне и така нататък в по-топлите дни. Попива много бързо, не остава мажно усещане след себе си. И като цяло, според мен е чудесна. Другото, което си взех, тази маска за устни, нали не, тя е абсолютно култова маска за устни. Писах за нея в Инстаграм, така че отидете да прочетете мнението ми. Като цяло, харесвам. Не мисля, че е нещо особено, поне за моите устни. Аз се грижа за устните си и нямам проблеми с това да се напукват прекалено много. Може би зимата ще се усети много по-голяма разлика с нея. Но ще видим. И е супер економична. Това малкото нещо ще ми стигне за доста време, дори не съм наполовина все още. И последното, което си взех от Yes Style, това е есенция за лице. В момента използвам такава на Dr. Jart. Това е есенцията на Makeup Raw Sauce, се казва. Супер много ми харесва опаковката и знаете, че ще се я запазя задължително и ще я ползвам. Стъклена е. Стъклена е, което ме радва страшно много. Няма аромат, не знам защо мириша. Няма аромат. Но да, не съм я ползвала, както казах, имам друга, която съм отворила и която ползвам за момента. Следващото нещо, нова PR пратка от Крем Здраве, което е наистина изненадващо за мен. Това не го очаквах, наистина не очаквах тази пратка. Крем Здраве дойде с съставките, реално, които са вътре. Това са кокосово масло, рициново масло, масло от карите, невен, който предпазва кожата и имаше и сушени кайси, които представляваха витамин Е, който е полезен също за кожата и също, разбира се, култовият Крем Здраве. Признавам, че от много-много време не съм купувала Крем Здраве, но преди си беше константа в колекцията ми, да кажем в колекция. Благодарение на цинка вътре в него много помага за
при пъпки, при всякакви несъвършенства. Хрест здраве е просто прекрасен продукт като цяло. Той подхранва, бори се за съвършенство благодарение на цинка, както казах, и е 100% натурален продукт, така че да. А и последното е тази кошничка, която на мен супер много ми харесва и нямам търпение да се ползвам в новия апартамент. Вие за какво ползвате кошница? Дайте ми идеи, за какво бихте ползвали тази и другата кошница, която ви показах в началото на клипа. Пишете ми коментар долу. Последното от козметичните неща е един подарък, който не очаквах от моя приятелка. Защото е ненормална. Това е малкият travel kit на Drunk Elephant, което е марка, която аз искам да пробвам от много отдавна. Надявам се да успея да почна да ползвам нещата скоро, просто имам толкова много неща, които са отворени в момента и не искам да отварям 300 000 неща наведнъж. Както и да е. Първо и в тази козметична чантичка, която си има копче отзад, за да може когато я отворите, просто да го отворите така и да си нарежите нещата вътре, когато сте на път. Другото яко е, че е гумена, т.е. дори да си изсипе нещо вътре, няма да протече. Лесна е за почистване и така нататък. Вътре идва с книжка, в която е описано какво точно има вътре. Това са главно неща, които аз съм искала да пробвам много отдавна. И сега съм ще ви ги покажа. Ще ви показвам рандомли като цяло. Започваме с TLC гликоловия нощен серум. Той е с AHA и BHA и Raspberry екстракт. AHA и BHA серумът, маската всъщност на The Ordinary, я водят като дубликат на тази, на това нещо. Ще пробвам, нея съм я пробвала и знам, че е добра, препоръчвам я на хора. Единственото, което ще ви кажа, ако я ползвате, ползвайте само вечер. Не всеки ден, веднъж в седмицата, максимум два пъти в седмицата. И момента, в който почне да ви щипе наистина, да ви щипе и я махнете, аз не издържах повече от 3 минути. Също така не я оставяйте повече от 10 минути в никакъв случай, защото сте ви изгори кожата. Изключително силно е. Ползвате само вечер, задължително слънце защита на другия ден, по-малко излагане на слънце и никога в летния сезон. Това е. Така, това е, както казах, гликоловия нощен серум. Следва крем за околочен контур с витамин С. Това е Citango Multivitamin. Следва Virgin Marula масло за лице с масло от марула. Разбира се, не маруля. Следва дневен серум за лице с витамин С. С 15% L-аскорбик киселина, което е витамин С. След това е хидратиращия серум Bihydra с серамиди от ананас. Надявам се, че всички знаем тази статия в Cosmopolitan. И провитамин B5. Следва слънцезащитата. Да, това е малката слънцезащита на Drunk Elephant. Следва джели, почистващият продукт с глицерин и пъпиш. Според мен не е нищо особено, почиства добре, не изсушава кожата. Добър е за път, добър е за ако нямате нищо друго, но ако мислите да спестявате, което е специално за него, според мен не се струва чак толкова. Не е лош, просто е малко надценен. Това е. Смятам, че мога да се намерят други продукти, които вършат подобна работа. И последното, това е протеин и полипептидния крем за лице с полипептиди. Имам всичко, ще пробвам всичко, ще пиша за всичко в блога. Или ще направя клип за това. Ще видим кое ще ми е по-лесно да направя. Благодаря ви, че останахте до края на клипа. Надявам се, че ви било интересно. Посебайте ме тук, в Instagram. Погледнете блогът ми за абсолютно всичко. Оставам линкове долу в описанието. И ще се видим в следващия ми клип. Чао!